Рискувахте днеска? Не, бе, той има настроение, имаме темперамент, отбор с характер, не обичаме да губиме, нормално е. Това не са нерви, просто искаме да победиме. Моля? Следски се получи хубав матч. Хубави, всичките матчове много хубави. Двата полуфинала и финала, всичко много добре. Много добре. Се опита Бойко тук да те ритне. О, не знам. Не, вече история. Турнира е история. Само да те питам, така доста хора се питат, защо не беше и на треньор на годината, и на... Имах други ангажименти. Моята програма е с месец-два напред, така че ако датата... Ако съм ангажиран, не ме прекъсвай. Ако съм ангажиран, не мога да дойда. Съжалявам. Не мога да бъда едновременно на две места. Съжалявам, че пропуснах церемонията, но пак повтарям, имам програма, която спазвам. Добре. Каква е точно програма, защото разбрахме си на програма фитнес. Моя лична. Това било на фитнес. И фитнес. Сега, да, и съжалявам, че информатора не ви е точен, тук що се бях прибрал от пътуване, след като са ме видяли там, окей. Добре, тогава дай оценка за годината и за наградата, кажи. Това не и същи въпроси. Много добра оценка, отлична за отбора. Оценка за кой още? За какво още? Георги Миланов, заслужваме спечели. Има класация и трите футболиста са много добри. Аз не мога да разделям, не мога да кажа кой е първо, второ и трето място. Това е ваш избор, така че аз съм чистотина и на тримата. Господин Пенев, съжалявате ли за това, че Спас Делев, един от сериозните таланти на българския футбол, в момента няма отбор и бъдещето му е неясно? Намерете да почне да тренира, да си намери отбор, не е ли така? Доколкото знам, той не тренира. Това не е мой проблем, това не е мой проблем. Който иска, знае къде са стадионите, знае къде са клубовете, офисите, подписва се договор и се тренира. Не казвам го, защото ще бъде в полза за вас. Не мога да съм майка Тереза, съжалявам. Всеки да се оправя. Благодаря.